Здравейте! Имахте поставена задача да направите този плакат, като повторите максимално едно към едно. Тук задачата ви не беше много лека, защото трябва да, освен да комбинирате няколко изображения, да приложите и различни ефекти. И ваши колеги се обадиха, казаха, че не се справят с някой от тях. Един от тях е ето това сияние, а другия ето тази текстура, която е в вид на бяло, зелено, червено. Тези ефекти, както и други, като тези Lens Flare, се създават с малко хитрост. В случая тези двата, за които става въпрос, не са добавени в Photoshop, те са генерирани в друг софтуер, но винаги може да ги пресъздадем. Така, с първото видео ще ви покажа един ефект този, като ще предложа две идеи. Ще отворя герба. Ще си предоставя достатъчно работно място около него за това сияние, като за целта ще задам към текущия размер, който е 8 на 10 см, допълнително още по 5 см от краищата му. Така ще имам достатъчно място. Ще добавя един слой черен, в случая за да може да е там тъмно син или какъвто е на плаката, за да се вижда по-добре ефекта. Добре, нека да бъде тъмно син. Alt и Delete запълвам слоя с предния цвят, Foreground Color. Ctrl и Delete запълвам с задния цвят, за тези, които се чудят как го правя. След това добавям си един нов слой. Идеята е чрез четки да направя това сияние, да го нарисувам. Някой ще каже, ами то няма да стане много красиво и ще е абсолютно прав, защото ако добавя в момента с четка едно такова сияние, по никакъв начин не се доближава до това, което е тук. Затова аз ще използвам просто други четки. Трябва да си намерим подходяща четка, за да направим това нещо, което искам. За да постигна този ефект, аз ще използвам безплатни четки от Photoshop. Пишете Free Photoshop Brushes. В случая търся четка с нещо, което е изкрящо, Shine. Може и друг термин да има по-правилен. В този сайт има и платени и безплатни четки. Аз ще избера безплатните, тези, които са под Creative Commons лиценз. И избирам четки, за да мога да насложа след това в Photoshop този ефект. Разбира се, тук има най-различни други, които може да пробвате. Аз ще избера ето това Shine Start Brush и ще го изтегля. Не е задължително да правите регистрация в сайта. Виждате, след като се изтегли файлчето, той е във вид на архив. Ще го разархивирам някъде, в случая на десктопа. И има едно файлче, което е с ABR разширение. Това е Adobe Brush. Т.е. четка за Photoshop. Когато дам дабл клик, ще видите, че тя ще се зареди в Photoshop и в случая в моя списък с четки, това панелче Brushes, то ще се появи най-отдолу. Може да видите, че тези четки работят по този начин. Има няколко в този комплект, който тук ще изтеглихме и може да ги използвате за различни цели. Аз ще използвам ето тази втората, да речем, като си сложа и с големината на четката, която може да промените от тук, но по-добре е да използвате квадратните скоби от клавиатурата, с които виждате, че мога да намалям и увеличавам. И в случая мога да добавя ето тези
сияние. Виждате обаче, че доста еднообразно с посоката на тези лъчи. Затова аз ще направя лека промяна в четката, в Brush Settings. Ще добавя Shape Dynamic и тук ще променя ъгъла за въртане да става под някакъв случайен принцип. Виждате тук в случая 50% вероятност тя да се завърти в зависимост четката как е разположена. Сега ще изтрия тези. Съжалявам, тук съм ги рисувал върху горния слой. Естествено, трябва да се внимава в кой слой работите, не като мен. И тук сега вече мога да ги добавя. Виждате, че при всяко цъкане завъртането на четката е под различен ъгъл и така мога да изглежда малко по-интересно. Така, ще направя една по-голяма четка, с която ще направя са много големите си, най-штръкналите лъчи. Така. След това ще направя по-малка четка, с която ще направя по-близките лъчи. Тук покрай различните обекти. Мога да си поиграя, естествено, ако сте по-прецизни, може да си играете, да ги очертаете съвсем точно и да изглежда като някакъв вид лъчение. Естествено, това е вариант, който ви предлагам, но той по никакъв начин не изглежда до такава степен като този на оригинала. И за да постигнем съвсем този ефект на такова лъчение, което е от центъра навън, все едно, че е светната светлина зад него, ще приложим друг малко по-сложен по-сложна последователност от действия, като ще използваме един филтър, който се казва Wind. Тези ефекти, които може да използвате, може би част от тях знаете, но някои от тях не сте използвали. Ето този Wind, който виждате как разтича, издухва в една посока, леко на случайен принцип контура. Проблема е, че той има само наляво и надясно. Няма от центъра навън, няма отгоре надолу и така нататък. И затова ще използвам малък последователност от действия, която ще успеем да го накараме да е от центъра навън. В първо време ще си направя копия на този слой. След това този слой искам да го направя чисто бял. Защо? Защото по този начин разтичането ще бъде равномерно, а не в зависимост от цвета какъв е. Бял ще го направя чрез Color Overlay. Ще избера бял цвят и 100%. Виждате, моят слой се стана чисто бял. Сега ще растеризирам този ефект, защото той не ми трябва като ефект, а като пиксели. Растеризирам стила и виждате, че този ефект в панела със слоеве изчезна. Тук ще използвам един специален ефект, който може би част от вас не знаят за какво е. Нарича се поларни координати и той обръща координатите от поларни в квадратични и след това от квадратични в поларни. Какво печелим с това? Ами, това прави така, че всички външни контури са подредени тук надолу, в посока надолу, виждате, което ще ни позволи да разтичаме в една посока. И след това, прилагайки обратно същия ефект от квадратични в поларни координатите, той ще се събере отново в средата. Сега, обаче, за да ги приложим,
този wind, той беше отляво надясно или отдясно наляво, но не и отгоре надолу, затова ще обърна цялото изображение, независимо по часовниковата или обратната. В случая обратната ще използвам вече този вятър от лявата страна, или как трябва да е. Секунда само, значи трябва да е от ляво надясно въздуха вятъра. Ето го, виждате как започва да се разтича. И ще приложа този ефект същия още няколко пъти. Когато един филтър го прилагате многократно, може да използвате бързата комбинация Ctrl-Alt и буквичката F. Ето, аз ще натисна няколко пъти Ctrl-Alt и F и виждате как се разтича това нещо. Сега, връщам си обратно изображението. Значи, ако съм го въртял обратно на часовниковата, сега го завъртам по часовниковата. След това си прилагам отново поларните координати, само че в другата посока, от квадратични в. И виждате, че моето изображение се събра, като този wind вече е радиален от центъра навън. И така, виждате, че постигнах доста по-близко до този ефект. Единственото, което остана е да го приложа някаква цветова корекция. Цветовата корекция, която аз ще приложа е Hue и Saturation. Естествено, не искам да я прилагам върху целия, а върху този слой. Не върху този, по-скоро върху този, извинявам се. Hue Saturation. Имах селекция, нещо обърках, така, редно, така, Hue Saturation, тук вече трябва да е наред всичко, като изключим, че бекграунда ми. Добре, ще го клипна, за да може да бъде приложено само върху моя слой, който искам да го приложа. Това е сияние. И тук вече мога да заложа на това колко да е цветно, в каква цветност да е. Също мога да го colorize, да го оцветя в един цвят. И да го карам до този розов оттенък. Така, след като съм готов, вече това изображение мога да го преместя в подредения плакат и да изглежда доста по-близко до това. Този същия ефект, извинявам се, същия ефект може да го използвате и върху тези букви. Виждате, и те имат такова сияние, но естествено може да се използват и по-лесни методи за това размазване в различни посоки. В следващото видео ще покажа как да направим тази текстура, за да може да я наподобим максимално.